Здравейте, това е втора част на днешното предаване Документите. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров. Темата е 100 години от създаването на Коминтерна и неговата секция в България, БКП Тесни социалисти. По тази тема в нито едно предаване, поне аз не съм засякал в други телевизии, да се обърне внимание на тези две структури, които имат огромно значение и влияние върху историята на България, политиката, институциите, ако щете, всичко от през 20 век. Мой ваш гост е професор Людмил Спасов, историк. Продължаваме с него по организационната структура на Коминтерна и развитието през 20-те години. Говорихме за учредяването на Коминтерна 19-та година. 20-та година е втория конгрес и той е много важен, защото тогава се приема устав. Изработва се и се приема устав на Комунистически интернационал. И тогава вече се назовава това бюро, малия бюро се назовава Президиум. Понатък, следващите конгреси, 21-а и 22-а, 3-ти и 4-ти са много важни, защото там се поставят една друга много важна цел, голяма цел. Коминтерна да бъде трансформиран в една централизирана единна партия. Ето това е много важно, да, да се каже. Какво означава централизирана единна партия? Значи, секция на тази партия, освен Българската комунистическа партия, ще бъде и Германската комунистическа партия, която ще се създаде. А Германската комунистическа партия има депутати в Райхстага. Ми тези депутати са фактически членове на комунистически интернационал, И инструмент за прокарване на съветската политика. Инструмент за прокарване. И още тогава, фактически, Коминтерна вече добила голямо самочувствие, голямо влияние и вече почват да се самозабравят. Категорично настояват в Наркоминдела, това е Народния комисариат за външни работи, в Народния комисариат за външна търговия и във всяко търговско представителство да има по един представител на Коминтерна. А кой е този представител и кой ще го изпрати в съветска легация, трябва да има агент на Коминтерна. В съветско търговско представителство трябва да има агент на Коминтерна в Европа. Така. И кой ги изпраща тези? Това е отделът за международни връзки. Ето това е ключовия отдел, отдел международних связей. Да, както се казва на руски. Да покажем, колеги, четвърта снимка, създателя на отдела за международни връзки на Коминтерна, Давид Бейка се казва. Бейка. Четвърта снимка. Ето това е той, създателя на отдела за международни връзки, специалния отдел или някой го наричат вътрешно партийното разузнаване на Коминтерна, което е паралелно с другите две разузнавания, външно-политическото и иностранния отдел на ГПУ, ОГПУ, НКВД в годините, както се нарича, и това, което е на ГРУ, или както преди това се е казвало, разузнавателно управление на Рабоча Християнска и Красна армия при създаването. Военното разузнаване, накратко казвам, и те, това са... Това е създателя Давид Бейка, да. Така. И на това тяхно искане, нали, във всяко представителство на Народния комисариат в външни работи, да има агент в чужбините, се противопоставя Чечерин. Да. И то много остро се противопоставя. Казва, че това е недопустимо. И въпреки всичко, Чечерин не успява да се пребори. В този начален етап. Просто не успява човека да се пребори, но интересна книга има на един ирландец, Тимоти О'Конор. Тимоти О'Конор изследва историята на Русия чрез биографиите на бележити болшевици. Или Чечерин в случай не е болшевик, но е фактически единствения в комисарията народ, нали, в ЦИК. Така. И той казва, че Чечерин на момента е изпадал в отчаяние. А той е човек с 10-12 чужди езика владее. Тъй като не може да се прибори с Зиновиев, не може да се прибори с корифеите на световната революция. И фактически всички легации съветски са навъскани и търговски представителства с коминтерновски агенти, които да контролират дейността на компартиите по места. Така. И Чечерин съобщава
че не се знае, я от стълба ще падна и автомобил ще ма блъсне. И за заместник му слагат Литвинов, който фактически неистово се бори за неговото място, за неговия пост. В такива условия. Значи има и конфликти. Ето, Чичерин е първият, който се противопоставя. Даже той нарича коминтер, знаете ли как го нарича? Хулиганстваш коминтер. Хулиганстващия коминтер. Да. Чичерин се противопоставя. Възникват противоречия вътре в самия коминтер, особено в тъй наречения вътрешен отдел, за парите. Субсидиите, които трябва да се получават, възникват такива голяма. Так. Обаче, казахме за този международни связи, да. Той е толкова важен, защото през този отдел минават субсидиите за компартиите в чужбина. Да, минават и доставките на оръжие, на взривни материали. Абсолютно на всичко. Да, пропагандна литература. И учредител го видяхме, създателя на отдела, по-нататък... Осип Пятницки. Колеги, дайте пета снимка, това е знаков... Той оставя трябва да отпечатък. Ръководител на отдела за международни връзки. Пета снимка. И на него подчинение са всички болшевишки агенти. Ето, това агент. Е Осип Пятницки. Да, Пятницки. Да. Тук има още един Албрехт. Това е Четуев. Девета снимка имаме го, да. Александър Абрамович Четуев. Да, Александър Абрамович. 26-та година. Да. Девета снимка. Да го покажем, защото това са редки снимки. Не знам доколко хората изобщо ги... Ето. Да. Разкажете за него, защото вие ми казахте, че сте се занимавали така... Ми занимавал съм си. Той е изпратен в България в началото на август месец 1923 година от ръководителя на Виенския център Емптин, това е Милютин. И той тогава е изпратен, за да промени линията на Българската комунистическа партия, която най-упорито се противопоставя на Коминтерна за вдигане на въстание в България. И идва Четуев, а по това време Георги Димитров казва, деветюнският преврат е прогресивен акт. Да. Това е много важно. Йордан Йорданов също застава на страната на Димитров. Ето как ги има тия документи в този сборник, Коминтерна и... Да. Идеята за световна революция, включително и Коларов, който идва в България, казва ми, няма никакви обществени нагласи за въоръжено въстание, за такива неща. А, сега няколко думи за самия Коларов. Да. Значи, юрист, завършил, нали, също да, в Женева. Да, той е в Франция, заедно с Атанас Буров са учили в този Екс-Прованс, той е близо до Марсилия, един голям университет, прочут. Там се учил с високо така подготовка, образование Коларов, но какво се случва фактически? Коларов от четвъртия конгрес вече изгрява неговата коминтерновска звезда. Освен, че е член на изпълнителния комитет на Комунистическия интернационал, създават се на нова структура. Аз имах възможността да кажа, че са много изобретателни в тези структури. Страшно изобретателни. Да. Създават секретариат. И Коларов го избират за генерален секретар на този секретариат. Тук да отворим една скоба и да кажем, че всъщност, когато се учредява в Болшевишката партия статута на генерален секретар и слагат Сталин, никой не е смятал, че секретарстването дава такива инструменти и възможности. Можем да направим тая връзка? Може. И този секретариат да всъщност дава оперативни възможности да се влияе. Сега, в случая Коларов, което, защото ние казваме генерален секретар на Коминтерна, ама има голяма разлика между Георги Димитров като генерален секретар на Коминтерна, когато цялата власт му е дават в Коминтерна, и на Коларов. Значи този секретариат е даден да изпълнява така задачите, които му се спускат от президиума. Да. Фактически Коларов в ранглистата е някъде 4-5 и т.н. Искам ми се обаче да прочета какви са задачите, защото загаднахте за устава, който е приет на втория конгрес. Да. Ето какво пише. Каква е основната цел? Борба с всички средства на Коминтерна, включително и с оръжие в ръка, за сваляне на световната буржуазия и за създаване на Международна съветска република като преходна степен за унищожаване на държавата. Ето това е официалната цел, която в устава е описана. Точно така. Това е. Но, вижте, за Чичерин бяхме говорили, той е звездния негов миг е подписването на Рапалския договор на 16-22 година. Вторият човек в тази делегация е Кръстю Раковски. И фактически
Подписването на Рапалския договор значи коренен поврат в междудържавните отношения в Европа. Защото на Парижката мирна конференция Клемансо се наложи, нали, войната, това е война на реванш, трябва да правим всичко възможно, болшевичка Русия в бутлива тел, Германия трябва да бъде поставена в клещи, т.е. да не се постигне по никакъв начин някакво сприятеляване, съюзяване и прочее. А на Рапал се случи точно това в Рапал, подписване с Рапалския договор, едно подписване на договор между болшевичка Русия и Германия. Рапалския договор. И сега, 23-та година французите окупират руския басейн, Рейнския и така. И до там се стигат мълчалива съпротива немския народ. Не можеш един велик народ така да го унижаваш. Даже се заговорва за Ренания. И тази Ренания, отделянето на тази територия, Рейни и руския басейните, в отделна държава от откъсването от Германия, не се е състояла само заради това, защото Лондон, Англия се е противопоставила. Но ситуацията, която се създава вече в Германия, е фактически благоприятна почва за Коминтерна. Да. И от лятото се говори в всички пленуми на Коминтерна за предстоящия германски октомври. И юни месец, когато става преврата у нас, а те са изненадани, защото голяма грешка допуска Сандомирски и Залкинд. Те от Москва, без да знаят каква е обстановката, тук се прекъсва връзката между правителството на Стамбулийски и Съветската червенокръстка мисия, която Съветската червенокръстка мисия пълна с агенти. Тук може цяло предаване да направиш, защото да. Е толкова интересна. Точно така. Пълна с агенти, прекъсва се тези връзки и те проспиват фактически преврата, който подготвят. Аз искам да покажа тази схема, защото сега излизат такава книга. Да, е. Белият реванш в страната на алените рози. Да. На Виктор Иванович Козудой, на 25-те ще я представят. Така, фактически, това е преврата в България е фактически реванш на белогвардейците. Защото фактически гражданската война не приключва ноември месец с разгрома на Врангел в Крим. Тя се пренася на българска почва. Да. Тук да кажем, че има много сериозна документална база в един седемтомник до сега, който е руската военна емиграция 20-40 години и съветските тайни служби, борбата между тях. Аз ги притежавам, не ги донесох, защото нямаше как да ги донеса, но това е много ценно документално събрание, което е само от архивите на службата за външно разузнаване, ГРУ и от... Изключително ценно. Там. И мисля, че много малко историци в България го ползват. Аз само от вас съм чел доклади, където активно работите с тези документи. Еми, един от агентите е Комисаров. Те не пращат много агенти в България, когато вече идва Врангелата армия, но агенти от класа. Например, този Комисаров е руската охранка. Този Комисаров в един период по време отговаря за чужди делегации в Санкт-Петербург и успява да така заграби шифрите на 7 посолства. Браво. Ето това е истинска разузнавателна работа така, или по-късно постъпва на работа да. В двореца. И в двореца той фактически създава митологията за Распутин, Григорий Распутин. Знаем и кой е в руската история Григорий Распутин и каква му е съдбата. Убит декември 16-та година. Точно така. Той е фактически начало на болшевишките, преминава на болшевишки позиции, след като лежи известно време в затвора и идва тук. И тогава са Чайкин, Краснославски, Борис Краснославски. Това са все големи агенти, които успяват да правят чудеса. Да. Създават софт народ, успяват да вербуват от тази армия. И това, болшевишки агенти на българска почва, които стават. Обаче проспиват точно това. 9 юни го проспиват, защото тук се намесва пък белогвардейско. В този момент им остана с впечатление, че има две разузнавания, които са борят помежду си. На наша територия. И на наша, и на европейска. Да. Това се едното болшевишкото разузнаване, като има предвид трите разузнавания. ГРУ, нали, военното, коминтерновското и на ГПУ. И другото е белогвардейското, Врангеловото.
които единствено са на ниво на, на тези и си нанасят удар след удар. Кой от кой по-жесток и по-страшен. Да. Удар. Така че Абрамович е човека, който обърна нашата партия да изостави БКП, тъй наречен неутралитет, който обяви по 9 юни. И не само, че го убият по 9 юни, ами фактически комунисти по места участваха и в шпиц командите, които разгромяха земеделците. Ето това, аз съм убеден, че едва ли ако питаме и 10 човека или 100 на улицата, един ще се сети, който да знае това, което казвате в момента, защото да. Е много важно като да. Обясняване на тази специфика. А знаете ли, Абрамович като се завръща, Читуев, като се завръща, прави един обширен доклад и казва всички, защото има една митология, че нашата най-вярната секция, най-близка до болшевишката партия и прочее, напротив, Красин, Каменев и другите, казва, че българите не са изживели тесни социалистическите си разбирания. Че той казва, че единствен, който е седял на позиции, това е Коста Янков. Да, началника на военната организация. На военната организация. Така че за Читуев не случайно оглавява след това този толкова важен, аз за мен е този най-важният отдел. Реално в връзката му с терористичната война, която секцията на Коминтерна, която представлява БКП тесни социалисти, провежда на българска територия. Тук в един момент са изпратени истински главорези, като Христофор Салнин, тъй наречения Осип псевдоним, човек, да. Който работи след това с Иван Винаров като кадрови офицери от ГРУ в Китай. Те създават чети, които започват да тероризират българските градове, особено в Сливен, долу в района на Малко Търново, Бургаско, вилнеят, избиват хора, избиват представители на властта. Това е 24-та година, 25-та апотеоза на 16 април 25-та да. Година. Аз ще правя специално предаване да кажа за този атентат в църквата Свети Крал Света да. Неделя. И много подробно ще разкрием всичко. Тук бих искал да кажа, че се появи една книга, която за мен е кощунствена с появата си, защото няма нито един факт в нея, който да е документално обоснован. Това е тази книга на Велислава Дерева, която се опитва да разруши консенсуса, който сериозните професионалните историци на базата на документи са приели, че атентата 25-та година е организиран от Коминтерна, подсигурен като логистика от ОМС, т.е. отдела за международно експиазей, както и през ГРУ. Тогава идват те, Чхеидзе идва тук, идват техни представители, които донасят взрива. Между другото, леви земеделци осигуряват детонаторите за взрива. Това е авиатора Асен Йорданов Агов, който осигурява детонаторите. И всъщност в тази нейна книга това е едно такова... На Асен Агов делото. Да, пропагандистско четиво, което в него няма нито един факт, нито едно позоваване, нито едни данни или документи, които да показват. Аз искам само да покажа... Тя твърди, че са избити 30 000, нещо, което е абсурдно, защото 72-а година излиза една книга на Музея на революционното да. Движение, в който е направена справка за всички избити в периода 23-44-та година и те са точно 4816, като една десета от тях и даже повече са хора анархисти, БЗНС, ВМРО и други такива. Но свърши и втората част, колкото и странно да ви се струва. Новините по ТВ Европа и след това продължаваме с трета част на предаването.